Здравейте хора, аз съм Ердем Синан, а именно създателят на сериалите Класът на скандалите и Любовта ми към теб. Днес ще ви разкажа по-подробно за себе си и за това защо реших да съм създателят на самите сериали. Някои хора на лично и на живо са ме питали някои въпроси. Аз съм ги записвал тук. Съм ги записвал. И просто исках да направя видео, за да покажа моите отговори към тях. Защото нямам време, да им отговоря. Защото все пак, ако направя сериал, трябва да го обработвам, трябва да добавя някакви други неща. Това ще е другото видео. Значи, тук съм подготвил няколко въпроса. И нека да почваме. Как ти хрумна идеята да създадеш този сериал? По принцип, аз и преди съм снимал сериали, даже съм качвал, но в TikTok качвах, но ме баннах оттам, защото съм качвал, съм копирал, мисля, че се казваше Джордж, мисля, че така се казваше. И съм копирал него и съм взимал същите идеи. Не знам кой ме е банал. Или TikTok ме е банал, или той ме е репортнал, не знам. Как ти хрумна да снимаш да създадеш този сериал? Както казах, аз преди се занимавах с актьорство. Не мога да се нарича силно казано актьор. Детски актьор, например, да кажем. И преди се занимавах с това, с приятели сме снимали. И през живота съм рекламирал само един път един магазин, защото там имахме сцени. Магазинът се казва Дар 2000, се казваше, сега е моят магазин Дар 2000. И като цяло, аз и преди съм се занимавал от много години, мисля, че от 2-3 години се занимавам с това. И тогава ме хейтиха супер много. И тогава нямах смелостта да качвам в YouTube, например, някакви сериали, някакви сцени. И и един ден реших, да си преборя смелостта, да си покажа смелостта и да направя сериалите и да ги кача в YouTube. Следващ въпрос. За какво се разказва сериала? Първоначалният сериал Класът на скандалите се разказва за скандалите в класа. Именно от името идва Класът на скандалите. Идва от това с магии, с дяволи, убийство. Не чак толкова голямо убийство. Загуба. И, скандали, да кажем, например, убийства и такива неща. Какво те вдъхнови? Следващ въпрос. Какво те вдъхнови? Вдъхнови ме от това, че аз и преди бях много голям фен на Джордж. И от него се гледах и си репетирах, Репетирам и ме вдъхнови от това да съм детски актьор. Така, следващ въпрос. Ти сам ли измисляш сценариите и героите? Да, сам измислям сценариите и героите. Понякога в училище в часовете си пиша сценариите и героите ги измислям. Сега този сериал Любовта ми към теб точно не съм запомнил. Не съм запомнил имената на героите. Само запомних Джулия и Жулиан.
Сам тях запомних. И да, сам измислям героите, сам измислям сценариите, понякога ми помагат хора. Например, ми дават идеи, еди си какво да има в този епизод, еди си какво да има в този сезон. Следващ въпрос. Как избра актьорите за сериала? Например, всеки човек, да кажем, избира себе си. Например, ако отиде на работа, да е мил човек. Ако е вкъщи, да е строг човек. Точно аз така избрах и героите си в класът на скандалите. Някои да са лоши, някои да са добри. Дяволът и ангелът си променяха лицата, например си показваха другото лице и другото. Те се редуваха. Но този човек беше само един. Така. Какво да кажа друго? Като цяло само се избрах актьорите за сериала, за любовта ми към теб, също аз сам се ги измислих. Като цяло, представете си, то си е така. Главният герой съм аз. Тук като цяло създателя съм аз, режисьора съм аз, писане на сценария съм аз, редактора съм аз. И да, следващ въпрос. Трудно ли е хем да снимаш, хем да играеш ролите? Да, понякога е трудно за мен. Не знам за другите истински хора, които правят филми. И да. Трудно е. На няколко пъти снимам една сцена, за да си го репетирам и за да не объркам, например, нещо. Ако сте забелязали, на някои епизоди, минута и нещо, съм бъркал изреченията или думите. Защото е трудно. Следващ въпрос. Защо избра да направиш романтичен сериал? Избрах да направя романтичен сериал, защото усещах любовта към едно момиче. Но тя като ме остави, разбрах, че любовта не съществува истинска любов. Исках да покажа на хората, на последващите, финала, който следва на 1 май, ще разберете истинските лица на двойката. И затова съм избрал да направя романтичен сериал, за да ви покажа, че няма истинска любов. Следващ въпрос. Какви са ти мечтите за бъдещето? Мечтите ми са това, държавата да се промени. В смисъл, има супер лоши хора, има и много добри хора. Но поне и то е толкова да се промени. А другата ми мечта е това да стигна на по-горен етап с актьорството и с сериалите. Някой ден може да очаквате това филм. Защото аз по принцип правя филм. Там в финала филма. Можете после да влезете в канала ми да видите това. Постера. Следващ въпрос. Какво би казал на децата, феновете си, които искат да бъдат като теб? Хора, бих ви казал, че много хора по принцип искат да бъдат като мен, за по-малки говоря. Както имам и хейтери, имам и фенове. В училище по някои хора ми искаха подпис, автограф. Аз по принцип живея в Добрич. Разнасял се сериала в Добрич и във Варна. Много ви благодаря, хора, за подкрепата. А хейтерите да си гледат работата. Мен не ме засяга.
колкото искате хейтете, но аз ще си продължа кариерата и актьорството. Обичам ви, очаквайте на 1 май сериал, нали, финала. И от сега ви казвам, ще има сезон 2 на Любовта ми към теб и на Класът на скандалите. Обичам ви, чао!